Здравейте, приятели, последователи и фенове на интериорен дизайн! Първо да ви се представя, аз съм Мира Михайлова и съм основател на студио Милиори Дизайн, което вече 13 години планира, проектира, изгражда и реализира частни жилища, обществени сгради, офиси, различни по вид и функция помещения. Повече за нашата работа ще откриете на Милиори Дизайн БГ. А сега искам да ви приветствам с добре дошли в нашата рубрика "Скрития потенциал на малките жилища". Рубриката беше провокирана да създадем от различни въпроси, отправени към нас от клиенти или фенове в нашите социални мрежи. И тук ще отговорим на следните въпроси. Как да оптимизираме тези ограничени пространства на малките жилища, така че да ни служат по-добре? Как да разпределим умело заварените налични помещения като функция, как да си откраднем повече място за съхранение, което липсва в малките жилища, как да организираме функционално входното пространство, защото в последно време те са доста все по-мънички, и как да извлечем максимума от мокрите санитарни помещения или така наречени бани и килери. Ще ви запознаем подробно с примери от нашата работа и казусите, с които сме се сблъсквали в процеса на проектиране на малките жилища и пространства. Това е чисто като практика, нас ни е изградило още повече като професионалисти и всичко това натрупано като информация, сега ние ще го споделим с вас. Дано ви бъдем полезни. Така, в епизод 1 ще ви покажем нашия проект, наречен Земно усещане, за който ще ви споделим. Как променихме входното пространство и вмъкнахме гардероб за съхранение на върхни дрехи и обувки, какъвто беше невъзможно при завареното разпределение да обособим. Защо пренебрегваме в планирането на жилището зоните за съхранение на почистващи машини, препарати и консумативи. Как безкомпромисно зонирахме мокрото помещение. За мекия преход на кухненската мебел към дневната част при отворените пространства в съвременните жилища и какво печелим и какво губим от премахването на интериорна врата. Всички тези предизвикателства ще разгледаме в жилище с обща квадратура от 55 квадратни метра жилищна площ, състоящо се от дневна спалня, баня, килер и входно антре. Това жилище се намира в комплекс Магнолия 4 в Пловдив и недостатъците, които ние открихме при съществуващото разпределение и които съответно решихме, че може да бъдат оптимизирани, са изключително тясното входно антре от 4 квадратни метра, което в крайна сметка служи като преход към 4 други помещения. В това входно антре ние не може да обособим гардероб, портманто или каквато и да е друга мебел за съхранение на вещи, дрехи и обувки. Тясна съответно и неудобна баня. Килер, чиято врата с траекторията си ни отнема почти 1 квадратен метър от така ценната ни площ. Естествено, анализирахме заварените специфики на жилището като конструктивни елементи, вертикални щрангове, комини, вентилации, за да имаме едно безпроблемно бъдещо присъединяване. И вижте какво направихме. Разгледахме обстойно завареното разпределение и след установените недостатъци, които ви споделихме, решихме, че има още неща, които бихме могли да подобрим. И това на първо място е керамичния плод, който е последен елемент и модул от кухненската мебел и е в непосредствена близост до трапезната маса, което няма да е много приятно за ползвателите на това жилище. Много малката мивка, която бихме могли да я увеличиме, и тясното подушово пространство. Дори запазвайки зоната килер, тя има изключително лоша организация, защото домакинята много трудно ще ползва уредите в това помещение при затворена интериорна врата.
Първото нещо, което направихме, е да примахнем част от съществуващите зидове, които не са конструктивни елементи. По този начин се отвори една площ, върху която може да разгърнем дизайнерското си въображение. Това, което предложихме на инвеститора, е следното. Да продължим кухненската мебел с част витрина и отворена такава, която ще ограничи видимостта към зона готвене. Да преместим на друго място трапезната маса, като имаме достатъчно широки и удобни ходови линии от входната врата през кухнята към терасата. Примахването на зида в зоната между антре и дневна ни даде възможност да спечелим още между 12 и 15 см, които да ползваме за обособяването на гардероб, за съхранение на връхни дрехи и обувки, който в същото време служи и за преградна стена, а по-късно и за декоративна такава. Изградихме по нов начин зидовете в зоната на мокрото помещение и килера, като запазихме функциите на двете помещения, но подобрихме площта и организацията в тях. Мивката вече ни е с шкаф 1,40, а не 60 см и частично от този шкаф обособихме вграден кош за съхранение на мръсните дрехи. Доста добра поддушова зона се оформи от спечеленото ни пространство при примахването на този недостатък с траекторията на интериорната врата на килера, от който спечелихме тази площ. В същото време запазихме функцията килер и организирахме по много добър начин пространството, като елиминирахме хаоса. Сега остава да декорираме всички тези новоизградени неща по един красив, дизайнерски и естетичен вид, който да радва окото на ползвателите му. И така стигнахме до момента да ви разкажем как облякахме нашите решения в една идейна концепция, която естетически да радва очите на ползватели. Още на входа на жилището виждаме какво спечелихме от примахването на интериорната врата като преход между антрето и дневната. Освободихме пространство и видимост, спестихме средства и спечелихме функция и място за съхранение. Имаме добре обособени ходови линии, които ни помогнаха за правилното зониране на това помещение дневна. В същото време гардероба като преграден елемент между антрето и дневната декорирахме като ламперия, на която позиционирахме осветително тяло над трапезната маса. При мебелите на кухнята създадахме витрина и отворен елемент, с който ограничихме видимостта към зона готвене и така създадахме и мекия преход между кухненската мебел и дневната зона на това помещение. Добре зонирана мека мебел, трапезна маса. Плюсовете на преразпределението е новообособения гардероб в антрето, с който в същия елемент декорирахме и конструктивния елемент, който остана след като съборихме стените. Разпределихме гардероба част обувки и част връхни дрехи, като рафтовите на обувките ги направихме под наклон, първо за да спечелиме по-голяма дълбочина и да се събират по два реда обувки и второ за по-лесна видимост. В помещението спалня се придържахме към стила на останалата част на жилището. Тук имаме достатъчно място за съхранение, което се изисква от това помещение и постигнахме един такъв доста добър баланс и на цветовете. Стигаме до помещението, наречено килер, което вече е добре организирано и успя да събере всичко необходимо, което трябваше да се съхрани в това помещение. В същото време спечелихме място, за да обособиме добра, широка поддушова зона, по-голям шкаф
в който ситуирахме и кош, на който ни можахме да намериме място в зона килер. Имаме конзолно седало с структура за вграждане. Това ни позволява по-лесното почистване на помещението. Надявам се това видео от рубриката "Скрития потенциал на малките жилища" да ви е било полезно. Оптимизацията на тези пространства не е лека задача, защото се съобразяваме с възможностите на жилището, с нуждите на клиента, както и с неговите желания и с подобряване функцията на съответната площ. Видяхте, че в това жилище показахме как преобразихме входното пространство, като обособихме гардероб, който дори стана част от интериора на дневната. Увеличихме площта на банята, като запазихме, че дори подобрихме организацията на килера. Естествено, това са много общи насоки и не е ясно дали може да ги приложите на 100% във вашия случай, но пък за това може да се възползвате от нашата услуга индивидуална консултация. За нея информация ще намерите на нашия сайт. Избора на дизайн посока, концепция на проектите ни ще бъдат предмет на друга наша рубрика, където ще се фокусираме върху избор на цветове, на материали, на мебели, на настилки, на облицовки, кои са най-подходящите, кои ще ни разширят обема на помещението, в кои случаи какви материали е по-добре да използваме и така нататък. Така че станете наш абонат за повече дизайн вдъхновение. Още от нашата работа може да откриете на интернет сайта ни Meliori-Design.bg и като последвате профилите ни в социалните мрежи. До нови срещи!